Казват, че е било невъзможно да се оправят тия малини. Момент само да обърна камерата да видите как е сега и после ще ви покажа резултата. Ето вижте как е сега и после ще видим резултата как е. Понеже казват, че това не може да се оправи, но после ще ви покажа резултата и ще видите, че има начин. Има ли желание, има и начин. Момент само да обърна камерата, за да видите как съм го започнал и да видите преди как е и сега как се получава. Ето вижте, навсякъде беше така, както е тук. Вижте сега как се получава резултата, какъв е. Ето, напреди, там трябва да стане като тук. Всичка травичка се маха, за да се получи като тук. Казва, че било невъзможно. Невъзможни неща няма. Има ли желание, има и начин. Ето вижте. И там напреди навсякъде така трябва да се получи, както е тук. Пишете дали ви е харесало и дали сте доволни. Надявам се да ви е харесало. След като се оплеви и се свърля букука, се започва с правата лопата да се копае. Чакайте да обърна да видите. Ето така трябва да се получи навсякъде. Първо се махат това травичките, оплевява се както трябва и се копае, за да се добие ефекта. Има разлика от навсякъде, нали? Така трябва да се получи навсякъде. Няма невъзможни неща. Има ли желание, има и начин. Работата краси човека.